Скъпи приятели, другарки и другари! Радвам се да ви видя тук на откриването на кампанията на БСП Обединена левица за предсрочните парламентарни избори на 27 октомври. Населението се топи като по време на война. Образованието, здравеопазването, сигурността, най-важните обществени системи са подчинени на принципите на пазара и печалбата. Все повече хора нямат достъп до нормално здравеопазване и образование. Огромните неравенства разкъсват обществената тъкан. Неолибералната държава работи за интересите на малцинството имащи, а за мнозинството нямащи става все по-трудно да си осигури достоен живот. Вкопчени във властта, управляващите в последните години се интересуват повече от чужди войни, отколкото от своя народ. От нас, левите хора, зависи да променим всичко това. На тези избори излизаме обединени, за да кажем категорично: 35 години стигат! Една друга България е възможна! Българското общество не е загубило нито надеждата си, нито способността си да мечтае за една по-добра България. Да мечтае за едно силно и обединено ляво, което да се бори за промяна на данъчната система, за да бъдат намалени тези неравенства и да бъде осигурено справедливо споделяне на отговорността към пълненето на хазната. За обединено и силно ляво, което да се бори държавата да достигне европейски нива на преразпределение на общественото богатство. За обединено и силно ляво, което да реформира образователната и здравната система, така че да бъде сложен край на принципа, на пазарния принцип, парите следват ученика или пациента. Защото образованието и здравеопазването не са стока. С тях не може да се търгува. За обединено и силно ляво, което да държи да има повече държава в икономиката, за да бъде гарантиран обществен интерес, а не само частната печалба.